Здравейте, аз съм Евтим Милошев. Заедно с мен е Владо Карамазов. Зад мен целият екип на продукцията сервера Филипините. Българи, филипинци, израелци, аржентинци. Днес е последният снимачен ден. Екипът вече прибира камерите. След няколко часа отпътуваме за България. Живяхме тук 3 месеца. Сториха ни се дълги като 3 години. Снимахме четвъртия сезон на Survivor. Дойдохме с мисълта, че нищо не може да ни изненада, тръгваме си с чувството, че ни е било за първи път. Защото сега, тази година, всичко беше различно. В живота има моменти, които не можеш да разкажеш с думи. Не можеш да ги изиграеш, не можеш и да ги обясниш. Това са моменти, които остават в паметта и никога не се забравят. Така почувствахме ние времето, през което снимахме Survivor. Случиха ни се много хубави неща, но преживяхме и най-лошото. Заедно с участниците ние създадохме една история, която не можем да забравим и няма да изоставим. Това е история, която трябва да разкажем. Видяхте края на Survivor. Тази вечер ще видите началото. Survivor започва. Добър вечер, уважаеми зрители. Тази година в Survivor се случи нещо, което напълно промени не само играта. То промени живота на всеки един от нас. И не може да остави равнодушен никого. В последните 3 години заедно с моите колеги правим Survivor. Веднага след края на един сезон започва работата по следващия. Намираме екзотични места, проучваме истории, местни истории, търсим интересни игри, избираме участници. И всичко това с крайната цел да създадем едно предаване, което може би е най-добрата метафора за живота. От тази година и за смъртта. Защото в Survivor умря човек. Нончо Воденичаров. Неговата смърт промени всичко. Абсолютно всичко. За себе си съм сигурен в 3 неща. Първо, смъртта нито може да се преживее, нито може да се обясни. Второ, Survivor не е игра със смъртта. Survivor е възхвала на живота. И трето, само истинските истории си струват. Само истинските истории си заслужават времето, усилията и уважението. Затова ние няма да направим нищо по-различно от това, което сме правили през последните години в Survivor. Уважаеми зрители, вие ще видите истината така, както ние я преживяхме. Истината за Survivor Филипините, защото истината няма цена. Ние ще разкажем историята на Нончо Воденичаров и на останалите участници точно така, както я уловиха камерите и както я почувствахме всички ние. Хората, които работихме 3 месеца на 15 000 км от дома. Уважаеми зрители, преди 10 месеца, когато преглеждахме документите за участие в Survivor, една кандидатура ни направи силно впечатление. Нончо Воденичаров, кмет на град Раднево, певец, каскадьор. Затова с любопитство го очаквахме на телевизионния кастинг. Вижте първите ни впечатления. Казвам се Нончо Воденичаров, на 53 години съм. Роден съм в град Копривщица. От 2003 година съм кмет на община Раднево. По-настоящем също втори мандат. Вие сте президент на футболен клуб, имате 187 кг, имате 2 албума. Кое е нещото, с което най-много се гордеете? С приятелите си. Кое е най-голямата ви грешка? Нямам ден от живота си, от който да се срамувам. Човек може да избяга всичко не от себе си. Аз и знам кога губа самообладание, но мисля, че не трябва другите да го усещат. Какви каскади сте правили точно? С коне. Основно с коне. Групата беше специализирана за конни каскади, това са най-трудните каскади. Най-златните времена на българското кино. Може ли го спечелиш, Survivor? Убеден съм.
Видя, че има доста добре физически подготвени момчета от Бънка. Да, но аз и миналия път го казах, че интересуваме моята сила, не силата на другите. Но там е насочено моето мислене наистина да се държа максимално геройски, максимално мъжки. Случило ми се това през живота. Изпадал съм в нелеки ситуации, но мисля, че то, когато е лесно, всеки може. И че именно трудностите са тези, които показват истинския човек. Нончо Воденичаров беше одобрен да участва в Survivor. Той премина успешно всички физически тестове. Замина за острова, игра страхотно, беше опора за своето племе и достоен противник за другото. И изведнъж това се случи. Денят беше 30 май. Много облаци, почти никакво слънце. На няколко пъти се опитваше да вали. Поредната игра, поредната битка, племето на Нончо губеше, но той, както винаги, се бореше до последно. И даваше всичко от себе си. Играта завърши, Нончо поздрави хората от своето племе, помаха на противниците, седна на платформата и изведнъж рухна. Рухна на 3-4 метра от мен. Спомням си всяка секунда от това, което последва. Лекари, парамедици, инжекции, сърдечен масаж. Времето беше спряло. Хиляди мисли ми минаваха през главата. Спомних си за филма «Апокалипсис сега», снимане точно преди 30 години на същото място, където тази година снимахме Survivor. Тогава един от главните герои, Мартин Шин, получава сърдечен удар по времето на снимките и на път за болницата през цялото време неговите приятели му повтарят: «Дръж се, Марти, дръж се, това е само един филм». Мартин Шин оцелява. Бях сигурен, че и Нончо ще се справи. При него имаше лекари, парамедици, хеликоптерът излиташе. Погледнах към племената. Няколко човека бяха паднали на колене, други се молеха, всички плачеха. Гледах Нончо и само си повтарях: «Дръж се, дръж се, дръж се, Нончо, това е само една игра». И изведнъж всичко свърши. Имах усещането, че света се срути. Отказвах да приема, че това е истина. Малко по-късно заваля най-силният дъжд в живота ми. Но това нямаше никакво значение. Вече знам, че има дни, които тежат като години, и моменти, които човек никога не може да забрави. Ето това има значение. 30 май 2009 година промени не само Survivor. Този ден промени всеки един от нас. Завинаги. Изобщо не може да бъде възможност за Survivor. На 30 май 2009 година на полуостров Карамоан в област Камаринес-Сур се случи точно това. Тогава събрах двете племена. Те решиха да продължат. Мисля, че трябва да се съберем и да продължиме напред. Най-малкото заради него, защото много искаше да стигне напред. Аз съм дошъл тук да играя. Това е една игра, която никой не е накаран на сила да дойде. Всеки има по собствено желание и всеки си прави някакви сметки или изводи какво ще стане
и как ще се протече тази игра. Всеки си дава сметка, че няма да има проблеми нататък да продължи. Аз съм си обещала преди да тръгна, че няма да се откажа. Искам да продължа сигурно заради него и заради всички. Трябва колкото се може по-бързо да се оттърсим от случилото се, за да можем да продължим. Искам да продължа, да. Мисля, съм дошъл тук за да си тръгна. Мисля, това е трагедия, но ние искаме да продължим в негова чест, негово име, защото той, аз знам, че той искаше ние като цяло да влеземе в едно силно племе и така да вървим за напред. Той беше мотивиран да постигне всичкото, каквото ние постигаме на неговата възраст. Мисля, че ние му дължим поне това да продължим и да докажем, че не е дошъл тук за нищо, да уважим неговата памет поне. Тук ми идва на ум една мисъл на Михаил Булгаков. Човекът е смъртен, но това не е истинския проблем. Истинският проблем е, че човек понякога е внезапно смъртен. Виждаш един усмихнат човек, виждаш един жизнен човек, който състезава се в игрите наравно с младите, отбора му го харесва, всички го харесват и ние го харесвахме, въпреки че му бяхме поне аз, въпреки че беше в противниковия отбор. И съвсем внезапно той човек вече не е до теб. Това беше тяхната игра. Такъв беше техният избор. Освен тези две племена в играта имаше и трето племе. Хората от него не знаеха нищо за смъртта на Нончо. Има една трагична новина и нямам лесен начин да ви я кажа. Вчера се случи най-лошото нещо. Вчера почина човек. Стига. Неговото име е Нончо Воденичаров. Смел мъж. И се служава тази игра да бъде за него. Ние цялото време не давахме обет, че в негова памет ще продължим играта си. Аз лично съм много мотивирана за тази кауза. Тази случка няма да ни направи по-слаби. За себе си не мога да изпитам страх. Мотивацията ми още по-силна. А напротив, ще ни направи по-силни и ще се бориме с зъби и ногти да стигнем до край. Аз пишу, няма да се откажа. Докато не ме изхвърлят, няма да се откажа. Сървайвър продължи в памет на Нончо Воденичаров. Добър човек и истински играч. Така го видяхме ние в Сървайвър. Човек, за когото да участва не беше някаква авантюра. За него това беше осъзната потребност. Защото Нончо търсеше своето предизвикателство. Той жадуваше тази изява и участва с голяма амбиция и истинска страст. Аз съм на 53 години и не се чувствам зле физически. И характера ми, и начина ми на живот е доста приличен на един сървайвър. Аз съм го казвал много пъти. Аз съм правил много грешки, но нямам ден от живота си, от който да се срамувам. Да бъда победител. С каквото и да съм се захващал в този живот, целта е била винаги да се стигне добре. Доста мислих за участието си в Survivor, още от първия сезон. Усетих, че подсъзнателно, даже преди да се роди шоуто, съм си мечтал за него.
уважаеми зрители, разказът за Сървайвър Филипините няма да е пълен, ако не чуете историята на водещия Владимир Карамазов. Здравейте, аз съм Владо Карамазов. Като погледна назад в живота си, виждам, че две неща са ме водили през годините. Да играя и да пътешествам. Преди 3 години ми се даде възможността да ги обединя в едно. Явих се на кастинг, спечелих го и станах водещ на Survivor. Благодарение на Survivor видях прекрасни места, научих много неща за себе си и след края на сезона в театъра започваше приключението Survivor. До тази година. Тази година започнах репетиции на представлението Вишнева градина по Чехов с професор Кликор Азарян. За мен това е много повече от репетиции, защото Кликор Азарян е школа за актьори. Това е шанс да науча нещо повече за тази професия. Но изведнъж се оказа, че Survivor трябва да се снима по-рано и аз трябва да замина. Трябваше да взема решение моментално, времето ме притискаше, трябва да реша сам какво искам да правя. Трябваше да избира между това да репетирам с професор Азарян или да замина за Survivor. Аз направих своя избор, останах да репетирам. Евтим ме разбра и единственият шанс да продължа да бъда водещ на Survivor беше той да ме замести за първите дни. И той го направи и то достойно. Това е. Уважаеми зрители, водещият на Survivor Владимир Карамазов. Здрасти, Евтиме. Здрасти, Владо. Гледах преди малко и отново си припомних този момент. Бях в базата и през цялото време слушах какво става по радиостанцията. Не може да повярвам, че Нончо почина. Но като видях целият екип, който се върна, разбрах, че това е истина. Това не бяха хората, които изпратих сутринта. Разбрах, че в Survivor вече всичко ще бъде различно. От тогава мина доста време, но не е минал и ден, без да се сетя за това, което преживяхме в Филипините. И съжалявам. Ужасно съжалявам, че в този ден не бях заедно с екипа, с участниците и с Нончо. Уважаеми зрители, ще се върнем в началото. Там, където всичко започна. Ще ви представим останалите 23 участници в Survivor с техните мечти, надежди, амбиции, с тяхното огромно желание за изява и победа. Ще започнем с първите трима. Нарекохме ги тримата треньори. Казвам се Джулиета Окот и съм на 40 години и в момента живея в Нью-Йорк и съм учител по борба. С фанелката на България 6 пъти съм била участник на световни първенства. Един път съм била шампионка на България. Това ми е първата титла и след това вече заминах в странство. Майка ми е от Варна, а баща ми е от Кения. Нали, Барак Обама е голямо име и той е също, баща му е също кениец. Майка ни също ни каза, че нашия баща е от племето Луо. Така че бащата на Барак Обама също. Така че... Обама! Може би щъжна, от време на време шантава. Гледам на моите 40 години като новите 20. 40 is the new 20, brothers! Тя е една талантлива и упорита състезателка. Се надявам оцелее на острова или не знам къде ще бъде този. За да прекратя работата си в Нью-Йорк и да долетя тук, да дойда за кастинги, за всичко значи аз съм решена. При мен няма 5-6. Представям се качена като маймунка на палмата. Стига ми. I'm going to Survivor! I'm going to the Bulgarian Survivor! Не знам как да го кажа, трябва да ям, да пия кафе. Woo-hoo!
съм Светло Занев, моряк на 35. Млад, красив, елегантен. От 100 години уча морско училище. 93-та влязах, не знам кога ще изляза. Ако го завърша, ще има паметник за мен. Като виж, приятелите, ще разбереш се. Много вика. Много по-мак трябва да вика. Бързо пали мотора и няма спина. Да запитам, къде ви е секса в последните 3 сезона? Няма секс, защото мен ме няма. Нека да почнем от положителните качества. Понеже за малко ще свършим. Свършим за положителните качества. Отрицателните, мисля, че ще ги страдат други хора. Ние вече сме ги страдали дълго време. Как можеш да жителя признаете, съм най-тъпото попере на света? Само ще обмоля, не му дайте интелигентни тестове на момчето. Няма да се справя. Оп, обаш каш, мощно, мощно, дай се! Дай се му продаваш! Мек, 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 мек! Десна борба! Ай! Да, атака! Разтръгнаха ми зърната от възбуда. Лигливци, не мой сапорти. Превърни мозъка. Кога те прегърна и да ти кара колкото обичам. Айде. Аз съм след тях. Идва, идва. Казвам се Ива Пранджева, на 37 години съм, от град Пловдив. Живея с мъжа ми от 9 години, имаме 2 деца. 2000-та година отидох на Олимпиадата. В Сидни бях много подготвена, бях невероятна форма. В деня на квалификациите ми съобщиха, че ми е положителна пробата от допинга. И така завърши моя спортен път. Не можах да участвам на Олимпиадата в Сидни, ме наказаха до живот. Според мен, полуката, точно полуката е, че когато си навърха, всички са до теб, а когато си изпаднеш беда, всички те забравят. Ани, искам да си дигнеш още коляното. Бягаш като шишарка. Треньорка съм по лека атлетика. Мисли за тия стъпала, е така бягаш като патка. Харесвам ми Survivor. Много ми допадна като игра, защото в нея хората показват и физическите си, и психическите си умения. Аз съм за това нейно начинание и се надяваме, че и повлияе добре на нея, пък и на цялото семейство. Самия формат, самата игра Survivor позволява некоректното отношение на хората един към друг. В смисъл такъв, едно обещаваш, пък друго после правиш. Това са неща, които на мен в живота не ми харесват, не ми допадат. Не съм човек, който се държите по този начин, но може би в играта ще ми се наложи да бъда и такава. Отивам в Survivor, за да спечеля, нищо не би ме спряло и не би ме разколебало от това да се случи. Много мотивирани и изключително отдадени на играта участници. Личи си, че те търсят реванш за нещо и се опитват да докажат нещо на себе си и на останалите състезатели, такива са спортистите, просто никога не спират да има този хъс. Между другото, аз си спомням, че и тримата плакаха на кастинга. Джулия забава си, Ива заради края на своята кариера, а Светлин, защото не сме го избрали предишния сезон. Не забравяме все пак, че миналата година треньор спечели Survivor. Той е тук, Николай. Кой е твой фаворит? Смяташ ли, че тази година треньор може да спечели Survivor? Треньорската професия развива аналитичен ум и е нормално да дава предимство в играта. При всички положения, ако са от едно племе тримата треньори, то ще бъде непобедимо, но ако са в различни племена, ще е интересен сблъсък. Време е за следващите участници. Хора със собствен бизнес, така сме ги нарекли. Това са особена категория хора, които са свикнали да управляват други хора. Да управляват средства, да носят отговорност, да манипулират. Ека, така е, фак хиляда си. Ей, къде филе? Аде гя, къде ти измата, гясо? Здравейте, казвам се Георги Петков, на 28 години съм от София. Собственик съм на заведение за бързо хранене, това е оригинална гръцка закуска, казва се гирос.
и мога смело да заявя, че съм първият и единствения България. Това ми баща от Гърция. Живя с много години в Гърция, в Солун. Живея с моята приятелка. Нейното любимо място е кухнята. Отивам в Сървайва да спечела. Бях сигурен, че ще го изберат. Ама лесно се прави, това е единственото нещо, което ме притеснява. Но кажи, че не съм агресивен. Не, не си агресивен, но се правиш да дреболи много бързо. Ей, къде лежа? Обичам да спортувам футбол, игра с приятели и тренирам бокс. Имам много приятели тук, като дете съм израстнал. Винаги, когато имам възможност, бих им помогнал. Вземи, вземи! Ето! Ако оттележеш от факултета, можеш да оттележеш навсякъде. Здравейте, аз съм Христина Русева. Приятелите ми казват Кристи. Тя да не е с мотора ли къде мина? Еми, побъркахме се, дома не може да се спи. До 10 часа. Е, тя ми имат вила. Фотомодел съм, имам глава за бизнес и тяло за грях. Бери сега тук на само усмивка. Дай, дай. Така, добре. Дай. Това е моя фризьорски салон и това е основният ми бизнес. Мъжът ми идва тук много често, прави си прически, поддържа се, но не ми се меша в работата. Жена, която държи изцяло контрола в къщата, да не. Той влезе ли в къщи, забравя, че има някакви задължения тук и е свикнал просто аз да се грижа за всичко. Малките работи отговарят тя за големите, аз, например, тя отговаря за това къде ще живееме, какви коли ще караме, колко деца ще имаме. Аз отговарям за други по-големи въпроси, като глобалното затопляне, световния мир и така. Най-голямата промяна и изживяване ще бъде Survivor за мен. Само не разбрах, и двамата бехме на кастинга, защото те взеха тебе, а мене не. Щом са ме взели, значи са преценили, че съм по-добра в някои неща. Така че няма какво се сърчиш. По-добра, вие там няма да готвите. Survivor е просто повода. То ние си сравняваме един с друг. Мечтата ми е да отида на остров. До година ще дойда аз. Казвам се Николай Койчев от Димитровград. На 36 години, семеен с две деца. Последното родено преди 5 дни. Най-скъпите неща в живота ми в тази стая събрани всички. Ето. В семейството има винаги по една водеща личност. В нашия случай тази личност съм аз. Ега? Да. В Димитровград доста хора ме познават. Личност с авторитет, ако не звучи нескромно от моя страна. Имам един магазин, склад, бира, безалкохолно. На здраве, брори! Ура! Винаги, когато се е заформил някакъв купон, винаги аз съм бил душата на компанията. Той е... комичният член на семейството. Мъкни ти да има майка, да има да ви кажа! Мъкни ти заме! Хайде, побе! Раста, дили да мой, дили да мой, дили да мой! Хайде! Метро сексуален не се определям, но съм на границата, на крачка може би. Спой! Основното нещо, с което се занимавам, е селския туризъм, село Загражден, в Смолянски окръг. Сървайвър, мървайвър, удри ми ни повтарям! Тази външност, която имам с вид на превтасало тесто, стои едно хълбо от емоции, от спортен хълз в момента. Пред камерата стои следващия победител в Сървайвър. Ха-ха! Обра! Ръчи ме! Хайде, сиди!
Силва, според тебе тези трима участници могат ли да манипулират? Така като ги гледаш. Това, че имат собствен бизнес, не значи, че са манипулатори. Той ли го имаш, ли го нямаш. Така като гледам от тримата, залам на жената. Значи жената по принцип винаги е по-добра манипулаторка. Сега ще ви представя моите хора. Трима човека, които не просто обичат да се снимат. Те се снимат професионално. Казвам се Ингира, на 21 години съм, в град София. Танца за мен е начин да се изразявам чрез езика на тялото, начин да общувам, начин да изкарам отрицателната енергия от себе си. Танца за мен е въздух. Моя баща не е българин, той е узбек, а майка ми е българка. Бих искала да си покажа чрез Survivor, че днешните момичета не е задължително, когато са добре изглеждащи, задължително да са повърхностни. Само аз в моето семейство не съм била на азиатския континент и в Узбекистан и искам малко или много да се докосна до корените си. В момента се занимавам с менажиране на танцори по клубове участия, имам вече своя формация. Активна визия, предполагам, че това ще бъде един от основния кос в играта, въпреки че мисля, че ще го прави несъзнателно. Там отсреща е един възрастен чичо. Може да го видите сутрин и вечер става и ме наблюдава. Тя прави шанта и неща през цялото време, от което я познавам. Малко предизвикателна, доста хитра. Вярвам на инстинкта си, когато почувствам нещо, го правя, хвърлям се надолу с главата. Аз съм сигурен, че тя ще се върне оттам с чувство, че е успяла. Здравейте, аз съм Пламен Пенев, на 23 години съм, от град София, мистър България за 2004 година. Както виждате, аз съм едно обикновено момче, не се возя на S-класи, не живея в лъскави апартаменти, живота ми е съвсем нормален. Моето участие в Survivor беше провокирано от това, че моите родители мисля, че съм разглезен. Нагледа изглежда много внимателен, много нежен. Аз искам да покажа, че не е така, защото аз съм и спортист преди всичко, а спортният дух не се изтрива цял живот. Като всяка майка, предполагам, че всеки говори хубаво за детето си, обаче какво да кажа точно за моя сън, за мен е добър. Участието в Survivor никак не искам да се свърза с молата, защото преди всичко аз съм един човек, който се развива, а моята е нещо временно, както и самата красота. Казвам се Емануела Бадева, на 21 години от София и работя като модел. Мнението на обществото е, че моделите са платени момичета или момичета на повикване, а пък аз не искам мен да ме свързват с тях. Survivor за мен е едно приключение. Тя казва, че парите са на второ място, аз смятам, че парите са на последно място. Важна е кариерата, но в приключението в този живот, ако няма приключения, за какво живееш тогава? Подготвена съм за Survivor, ходя на плуване, на фитнес. Глада е нещото, което най-малко ме притеснява. Смисъл, аз с глад съм отслабнала с 10 кг за 1-2 месеца някъде, така че... Заминавайки дъщеря ми на Survivor, за мен също ще е голямо изпитание, защото за първи път ще се раздела с нея за толкова дълго време. Малко е слънравна. Много често плача.
много съм чувствителна. Имах една много дълга връзка, 6 години, която приключи преди няколко месеца. Survivor ще ми донесе необходимата слава, от която имам нужда, за да продължа кариерата си като модел. Е, това е вечната история. Манекенки и танцорки, които се опитват да докажат, че манекенките и танцорките имат незаслужено лоша слава. Е, ма то, ако манекенките и танцорките не бяха лоши, в кавички, момичета, кой ще да ги харесва? Уважаеми зрители, стратегиите в Survivor винаги са били много важни. Затова всеки участник влиза с някаква представа за играта. Вижте трима човека, които са гледали много сезони на Survivor. Казвам се Варислав Гавир Тоджаров, на 20 години от София, занимавам се с игра на покер. Покера е начин на живот, ако искаш да изкараш някакви пари от покер, трябва постоянно само това да правиш. То главно е игра в интернет. Психическото натоварване е огромно, ако цялото ти, всичките ти пари зависят от това. Моите родители са развеяни от както съм бил малък. Баща ми е много запален комарджия, или поне беше, сега вече не мисля, че имам пари, за да е толкова запален комарджия. Всичко му отиде, цялата фирма е от най-големите фирми в България за кабели, електрически стоки, вече няма нищо. Покер се играе с 52 карти, Survivor 52 дена. Те нещата са си свързани просто. Както в играта на покер Варислав може да печели, Мичи така може да спечели в играта на Survivor. Не мога да си помисля какво ще стане, ако спечелиш такава игра. По цели седмици, даже не, не съм ходил училище, само седя вкъщи и съм гледал сезони на Survivor. Стигал съм по един сезон на ден да изгледам. Survivor е една от най-трудните игри, които мога да сета в целия свят. Ако успея да спечеля Survivor, значи всичко мога да спечеля. Мари Календарска. На 24. Неумъжена, свободна, менеджер продажби. На острова ще пристигнем 22. Вероятно ще има силни, хитри, може би красиви. Някои ще са просто късметли. Определено жените ще ми създават повече неприятности. Защото са коварни и подли същества. Също като мен. Флиртувам постоянно, без да се усетя. С магазинера, с човека от бензиностанцията, с хора от улицата, дори които не познавам. Просто флиртувам. Някакси се случва. На 14 и на 15 години срещу мен имаше два опита за изнасилване. Не търся неприятностите, просто те сами ме намират. Всъщност съм един малък дявол. Аз се боря живота всеки ден, той ме дърпа, аз го дърпам, той ме дърпа, аз го дърпам и един ден живота просто ще се умре от битката с мен и ще си каже, това момиче заслужава да спечели. Аз съм Любен Иванов, на 25 години. Преподавател съм по икономика в Стопанския факултет на Софийския университет, макро и микроекономика. 2005 година, Америка, спасителна плажа. 2006 година, Америка, спасителна плажа. 2007 година, почивка малко, по море, спасителна плажа. 2008 година, Америка, спасителна плажа. Забранено е къпането! Е, аз съм отвънка! На времето, моите колеги, през лятото, като слагаха костюмите и почнаха да правят кариера по банките, аз слагах спасителските гащета и заминах някъде по света да спасявам хората.
Бързи! Дагай! Нека! Ревезави се! Още като гледах Survivor, между другото не се изпусна нито една серия, реших, че това е точно за мене. Това е моето шоу, по принцип. Как се прецениш? На мен ми е тежко, така мъчно ме, нали, как ще се справи там. Явно обаче имам доверие. Наистина да успея, защото го чувствам, че го желая това нещо. Просто обича тая предизвикателства. Приятно пътуване за Survivor. Това е цялата история. През годините сме виждали много хора, които знаят всичко за стратегиите в Survivor, освен едно единствено нещо. Как да спечелят тази игра? Като правило, тези хора се провалят заради нещо съвсем дребно. Мите, човек. Ти с колко стратегии влезе в Survivor? Истината е, че многото стратегии обаче те помагат за демонстрация на средностатистическа интелигентност, но далеч не са цялото хапче достатъчно за победа. Уважаеми зрители, предстои ви да видите хората, без които в Survivor не може. Това са спортистите. След това един типичен американски рейнджер. Останете с нас и след прекъсването. Уважаеми дами и господа, спортистите винаги са били много важна част от Survivor. Но до сега нито един действащ спортист не е печелил Survivor. Здравейте, аз съм Митю Крика. Аз съм най-силният българин. Както виждате, не мога да карам мотор. Но в Survivor влизам с хъс, за да победя. Изпитвам вече тръпка от победите от тези вид състезания за най-силен мъж, културизъм. Затова участвам в Survivor с основната идея, че напоследък станах маняк на начините на оцеляване и екстрим състезанията. И смятам до година да изкача най-високия връх в света. Това е Еверест. Участието ми в Survivor ще покаже дали ще се справя и там. Опитах се да издържам и на глад. Опитвам се дори и да си набавя и да си запаля огън, да си набавя храна и си запаля огън, според ситуацията или според природата, която заобикаля. Мисля, че малко или много съм харизматична личност. Хората ме харесват. Моята съпруга се казва Нина Николова. Но как сложение се промени малко повече дистанцира след това, като има жена. Дори ми е кумна моята сватба, той с неговата жена Нина. Знаете как е любовта. Повярвайте ми, няма да падна духом. Дори да ми ампутират крака, пак ще продължа напред. Казвам се Маргарита Меджинова, на 22 години съм. От 12 години игра волейбол професионално, уча в спортна академия Васил Левски. Целият ми живот примам в ЦСКА и една година в Сърбия, Белград. Приятелят ми е баскетболист, децата ми те са спортисти 100%. Но я за не ги влече математиката. Не съм пораснала изобщо. Изобщо не мога да кажа, че съм на 22 години, сега ще направя 23. Чувствам се много малка. Имам железна лица на езика и златна на пъпчета. Винаги съм се мечтала като малка да работя в телевизия, да ме виждат хората, да съм интересна. Може би това беше една от причините, поради които подадох автобиографията ми със Survivor. Да види какво е зор, пък и да види е така нещо интересно. Пускам си детето сега, там. Като знам какво го чака, ми е трудно и ми е... Не знам дали ще успея дори да го гледам. Вече се замислям по-сериозно, че аз не съм участвала в Survivor и че не съм там е тежко, но не знам, може би това напрежение ме радва и ми е едно такова
хубаво притеснение, но тигаме да видим дали мога да съм силна или не. Казвам се Светослав Бърканичков, футболист съм в Ботев Криводол, на 35 години съм от Плевен. Локомотив Пловдив също 2000 години изкарах, спечелихме шампион, което Локомотив Пловдив никога не е ставал шампион. На полските отбори два така по-престижни и именити отбори съм играл, като Корона Келция и ЛКС Луц. В Левски съм изкарал най-много пари. Мое огромно желание е да участвам в Сървайвър и съм убеден, че до финала ще достигна. Да бах ти газета, братчески. На 35 години гаджета ми дава 24-25 най-много. С жените не съм ги преброявал колко са, но към 500 може би има. Че приятелката ми е много красиво момиче, но тя ме ревнува много и това не е добре и се дразна. Прекалено суетен и не знам как ще му понесат условията в тежкия формат. Сървайвър ще ми липса самобръсначка, огледало и гел. Е, бак ти лъд, че съм ски. Сървайвър. Не го гледам Сървайвър, това значи ще ми се строши езика тук, като го кажем. Много се влияе така от филми с вампири. Специално Блейд, примерно, съм огледал, няма да ви казвам колко пъти, сигурно над 50 пъти и убеден съм всяка една серия. По принцип ми се иска страшно много да съм вампир. Ако не спечеля Survivor, и чеп за зелен не става от мене. Най-силният мъж на България, екстравагантният футболист на България, най-красивата волейболистка на България. Така пише за тези хора в интернет. Между другото, това, което каза Бърканичко, че е имал 500 жени, ти вярваш ли го? Не. Някак неусетно стигнахме до категорията, която винаги впечатлява. Това са жени, които сами се справят с живота. Дами и господа, молим ви да проследите внимателно следващата демонстрация, която ще ви запознае с правилата за безопасност, разположението на аварийните изходи и аварийното оборудване на този самолет. Стюардеса съм от една година. Това е интересна професия. На един полет до Рим, една госпожа ме извика и ме попита: извинете, къде е туалетната? Аз си казах в задната част на самолета, а тя ми каза: чак там ли? Аз съм на свободи. Неумъжена съм. Живях 10 години с бащата на сина ми, но скоро се разделихме. Дано нещата някой ден се оправят. Причината да участвам в Survivor е това, че искам да видя наистина какво мога. Как да не си представя стюардеса в Survivor? Единственото нещо, което ще те интересува там, са храна и подслон. Искам да видя колко съм силна. Аз лично съм участвала в интервюто, когато тя постъпваше на работа. И аз съм я избрала да работя в авиокомпанията, защото изглежда сериозно момиче. Мене, нали няма към визитката да ме слагат? Към визитката? Не. Към визитката? Чувствам се подготвена и физически, и психически. И мисля, че ще стигна до края. Ралица Кирилова, фотограф. На 4 години съм осиновили. Много контрол имал винаги върху мен. Много забрани, много ограничения, много боя имал. Направо се ми биха здраво. Здрав бой. Схвърляния и ритане и така. Един ден майка ми каза: ти в тази къща нямаш никакви права.
Когато разбрах, че съм осъновена, се почувствах много самотна. Сам на този свят. Много искам да имам семейство. Не искам да допусна грешката, която се случва с моето семейство. Искам да имам семейство. Радвам се, че все пак съм се родила. Определено имам буйна кръв и много топла кръв. В Survivor трябва да спечели най-силния и най-добрия. Аз мога. Затова пазете се. Хей, казвам се Златина Димитрова, от град Бургас съм, на 21 годишна възраст, студентка, Public Relation. Работя като технически сътрудник в строителна фирма. Много приятно, спокойна работа, можеш да правиш каквото си искаш по цял ден, стига да няма работа. People sing around, now people gather round, now people jump around. Get your freak on, get your freak on. Срами неудобства ми фигурират в моя наречник, оперирана съм от тези двете думички. Get your freak on, get your freak on. Скандалджик съм, не стане ли на моята, Бог да прости на хората, които са ме закачили. Аз рядко удрям, рядко посягам, обаче посегнали, стабилно посягам. Смятам, че съм чаровна личност. Сега няма да се лъжим, чаровна личност съм. Ината съм, упорита съм, не се давам лесно. Смятам да взема парите. Три класически истории, самотна майка, млада жена, бита от родителите си и накрая момиче, което е свикнало винаги да се налага. Тези жени са много опасни, внимавайте с тях, ако някъде ги срещнете, те няма какво да губят. Яна, видяхме те във видеото на Люси. Какво мислиш за останалите две момичета? Не знам, побъркахте ме с този Survivor за пореден път. Смисъл, изтръгнахте ми от сърцето всичките емоции, които мога да дам за 10 минути да плача, да се смея, не знам. Значи смятам, че е много вероятно Люси да бъде супер силна и успяваща в Survivor. Пожелавам късмет на ралица. Трето момиче още е. За нея специално не мога да кажа нищо. Уважаеми зрители, тази година имаше много българи от чужбина, които подаваха своите документи. Предстои да видите един американец, една англичанка и един българин африканец. Там си Иван Седослав Ючковски и съм младши лейтенант от пехотата на американската армия. Мисля, че имам всичко, което е необходимо за да спечеля Survivor, защото армията ми е дала абсолютно всяка подготовка. И физическа, и психическа. И това мисля, че ми помогне да спечеля Survivor. Аз качвам съм на хеликоптер Black Hawk UH-60 и може би на височина 25-30 метра, скачаш и се пускаш от въжето и така по този начин се транспортира тая хеликоптерната пехота. Аз съм направил много неща, живота ме не парадирам с тях, че хората не го знаят това нещо. Имам висше образование, завърши съм икономика и бизнес администрация и също така се занимавам с бразилско джиу-джитсу. Ушите са ми щупени от самата борба, постоянно като се търкаме с някой друг. Сега съм си отеглил това, 5-6 пъти съм отеглил кръв, нали? И то сега в момента е твърдо като камък. Събирам, имам лични оръжия, имам познания, стрелял съм с много оръжия. Сега съм си мислил, примерно, ако нашата къща се запали и трябва да си взема едно нещо, това ще е куфъра ми с вътре калашника,
и зигзавъра, колта и имаме на флобърка. Не искам да участвам в Survivor, защото мисля, че има какво да покажа. Мисля, че ще има някой, който е по-добре физически подготвен от мен. And I have everything I need to win Survivor. Cool. Казвам се Раля Цагинкова, на 25 години съм, живея в Лондон и ще участвам в Survivor. Това е моето семейство, съпругът на Живко Ветков, децата ни Анабел и Рей. Типичното за английските къщи е, че имат преден и заден двор. Имаме 4 спални. По българските стандарти това би трябвало да е 8 стайна къща. В момента не работя, отглеждам нашите две деца. Само съпругът не работи. Той се занимава с корабен бизнес. Точно зад Бъкингамския дворец ме е офиса. Това зад мен е Бъкингамския дворец, в който живее Елизабет II. Не бих накарал децата ни и съпругата да се върнем да живеем в България, да се сблъскаме с всички тези проблеми, които ежедневно нормалният българин се сблъсква. Всичко това тук нещо го няма. В Survivor искам да участвам заради емоцията. Гладна, жадна, постоянно ще вали, но това тя си го избрала. Певицата Шер живее малко по-нататък тук. Никога не бих участвал, никога не бих чешил 2 месеца в един остров да бъда гладен, жаден, мръсен. Натам, че съм фотогенична и затова искам да участвам. Хайде да бъда снимана, добре ли? За мен е нещо, което остава за цял живот. И искам да участвам заради това. Аз съм Кирил Харалампиев и в момента планираме да скочим от този висок или нисък мост. Ще видим тръпката. Моята работа се състои от доста анализ на данни, анализ на сигурност, интервюта с клиенти. Това, че седа по цял ден на стол в офис, го правя само за кинтите, да изхранвам семейството, иначе сърцето ми е в дивото. Ако знаеш, че нямаш страх в сърцето, става само рок-н-рол. Занимавам се с всякакви екстремни спортове и тем подобни неща. С пълно удоволствие ще взема 2 месеца да се позанимавам с Survivor. Аз съм живял в Африка около 15 години. Съм отраснал в Зимбабве. Там съм бил, кажи речи, 11 години. Женен съм за зимбабвийка. Да, бая ляка, мадам. Си я плявам на Survivor-тите. Я. И си имаме 2 деца и всички си се върнахме тук заедно. 100% мога да победа Survivor. Без никакви хънман, това е. Повъртал съм си питони около мене, играл съм си за всякакви видове змии. Дисциплината в мен е такава, каквато тези градски момчета не са виждали и не може да се конкурират с нея. Е, това е моето семейство, това е всичко, което ми трябва да ми даде сила да победа с всеки, който трябва да победа в това шоу. Тези хора оцеляват в Съединените щати, Англия, Зимбабве. Въпросът е, ще могат ли да оцелеят и на острова. Жени, твоето мнение. Имаш ли си фаворит? Имам фаворит и това е Киро. Ама защото ти хареса ли? Не, има много... А хареса ли? Домакинята от Лондон, тя търси адреналин, тръпка и спомен. Определено там ще ги намери дори за миг. И дори това, което направя до този момент, ще изтигне. Тя търси емоция, ще намери там, доколкото и време достане. Аз имам един въпрос към Нели. Нели, според теб, какво я карат тези 3 човека да участват в Survivor? Аз предполагам, че на всеки му се е случвало, колкото е интересна да му е професията, в един момент става рутина и зацикля. Ти беше ли зациклила? Да. А отцикли ли след Survivor? Да. Е, трябва ние да отидеме. Време е за последните 2 кандидати. Кандидат-участници. Нарекли сме ги най-общо хора с драматични съдби. Oh!
Казвам се Людмила Иванова, работя в СПА център, по-точно World Class and SPA Fitness. Заниманието ми повече треньорска, рецепция. Моето семейство, не съм женена, имам дъщеря, която е на 20 години и живеем двечките. Щастливо. Не съществува за нея въобще. Баща. Нито е издържа, нито е виждал от как се родил, нито е знае, нито е познава. Не желая да я вижда, не желая да я чува, нито да желая да я подсигурява. Все едно никога не е живял с майка ми, все едно няма дете. За нея е горда, че майка ѝ ще бъде участничка в предаването. Инициативата е моя да участва, аз я записах. Имах период, когато излизах в чужбина, живях в Швейцария. Там работех за 5 години, за да си купа апартамент, за да може да остана нещо на моята дъщеря. Първо искам да спечела. Необходими са ми пари. Това е супер. Дава ти енергия. За мен в живота няма невъзможни неща. You're unbelievable. Казвам се Георги Атанасов Кирхайов. Тук сме в Добринище. Това е моята къща. Това са съседи, роднини, приятели. Как да ви кажа, той има много амбиции. В Португалия ходи. Още щом изучи бега. Бил съм на Букуците, съм работил. Букукчия. Също на едно грозде си, негри си, руснаци. Искам да отида Сървайвър, защото ми е писнало тъпотия, простотия, селения, тъпия селски живот. Той си е такъв малко особен, е. Обичам да чета много книги, източна мъдрост, като например учението на Лао Цзъ, Дао Дъ Цзин. Чете някакви книги, но това за мен е... Не са книжи, защото са, аз не ги разбирам. В главата ми е малко разкобено, искам само да ти кажа теро-лео. И смятам, че се справи с тази работа. Разбира се, ти се виждам като победител Сърва, че нямаше изобщо да се записвам да участвам. Целият проблем около Людмила е, че като правило първият отпаднал всеки сезон е около нейната възраст. Справка Петър, Ваня. Тя обаче е в много добра физическа форма и ще видим дали ще спази правилото. Георги Кихайов е най-младият участник. Въпросът е дали житейският му опит е достатъчен, за да се впише в своето племе и да остане достатъчно дълго в играта. И така, 24-ма участника, 52 серии. Уважаеми зрители, всички въпроси, които имате и които си задавате, техните отговори ще намерите в тези серии и в студиото на Survivor. Survivor започва. Сега ще се пренесем на 15 000 км от тук в Манила, столицата на Филипините.